Здравейте хора, аз съм Стоян и снимаме на Age. Една много хубава игра, Rage Quit, която е малко гадничка и малко хубава. Имам пит гадна, по-трудно. И сега се похваля, купих си нова мишка. Много по-удобно ми е. Ето, че минахме първото ниво. То беше елементарно, ама айде. Ай са тук тренинга. И на тази игра много ще е Rage Quit. Имам пит. На тази игра много ще губиме. Играл съм я. Минавал съм я колко там пъти, не знам беше. Два-три пъти съм я минавал тази игра. Много трудна. Поне на мен ми е трудна. Да, сега от началото да. Обаче по-натам вече става ужасно трудно. Ох, не. Малко контролите така много не ми харесват, обаче... Не! Аз сега не мога да разбера тук на къде сега. Ето откъде се минало. И ето, че минахме и втори левел. Така, с Б само че. Сега следващото ниво. Ето тези много ме кефат, кога ми изстрелват. Опа, това е малко троче. И хора, ви кажа честно, на Майнкрафт мисля по-натам да снимам. Сега не ми се вярва да снимам. Просто съжалявам, ако ви се снима, просто напишете в коментарите. Ако ви се снима. Ако искате на Майнкрафт, напишете в коментарите. Сега тук, какво трябва да правим? Така. Ага. Опа, това ще ми избута. Ма не, аз първо нямаше как да падна, така или иначе. Минахме и следващото ниво. Сколко съм го минал, бе? Това... ще се опитаме да... Искам това вече ниво... Ой, какво? Абе, чакай бе са, какво става тука? Аз направо си преминавам на тук, там аз не разбрах просто какво става. Опа. Ами май няма го минеме с това ниво. Това беше яко, къде ми стреля. Чайте, аз винаги... това ми издигна. Минахме и следващото ниво, левел 5, така. И това ще е кампанията на тази игра, надявам се ви хареса. И сега е време да се абонирате, лайквайте, subscribe и сетка. Ага. Опа.
Момчета нещо се умълчах и аз не знам защо се така умълчах. Просто не си говори нещо. Ето, че минахме и това ниво, левел 6, с Б. Спидран, добре. Минаваме и това ниво и ще спирам клипа. Какво да... О, те нива са яки с... спидран, сещам се. Ей. Не! Май тук по най-бързия начин трябва да дойда да не ме бутне, нали? Да. Опа, опа. Тук го разбрах сега. Това троли! Майко! Хора, ми се приключвам епизода. Както ви казах, абонирайте се, дайте лайк и това. Чао!